Кой не е чувал за парк Кенана? Кой не се е разхождал по алеите му? Кенана е едно от най-емблематичните места в Хасково. Ежедневно жители и гости на града посещават лесопарка. Едни са да се разходят, други за да потичат, трети за да подишат чист въздух. Днес наричаме това място Кенана. Знаем ли обаче как се е казвало в миналото? Да започнем от самото начало. Днешният парк на времето е бил общинска гора в местността Кенана. И тогава, както и днес, мястото е посещавано от много хора. Включително е било любимо място на хасковци автомобилисти. Те са се събирали с колите си на ловната хижа, която до ден днешен съществува, и са посещавали параклиса, който е възстановен наскоро. Нямало е път, нямало нито паваш, нито асфалт. Преди знаковия 9 септември гората се използвала за тайни срещи на ремсистите. Предполага се, че това е една от възможните причини управниците от новия строй да превърнат мястото в голям парк. Друг възможен повод е, че градовете, включително Хасково, много бързо се разрастват след като комунистите идват на власт. И възниква нуждата да се правят повече места за отдих. През 1949 година в Градския народен съвет се води дискусия и се решава Кенана да се превърне в голям парк. Един от съветниците става и казва: хубава идея е, ако се направи улицата на гората, става въпрос за парк Кенана, защото ще дава красиво впечатление за онези, които идват в нашия град. Мисли се, че не само парка трябва да е устроен като една зелена периферия на Хасково, а че трябва да има и пътища и съоръжения, през които да може да преминават автомобили. Решава се още и как да бъде наименувана тази местност. За нейно име е решено тя да носи името на Сталин. Тази идея продължава до средата на 50-те години, когато тихо мълком, без да се казва, името Сталин вече се пропуска и започва да се нарича парк Кенана. С годините на дневен ред излиза нуждата от изграждането на нови атракциони в парка, сред които ресторанти и прилежащо езеро, както и зоокът, който по-късно получава нова локация и по-големи размери. Е взето решението да се направи розариума и да бъде оформен самия подход към парка, т.е. това, на което днес пише парк Кенана. А 77-ма година е издигнат паметника на победата. Парка вече носи тогава името Парк на победата с архитект Любомир Далчев. Заради това, че изграждането на парк Кенана продължава поетапно близо 4 десетилетия, той се приема за най-грандиозния обект в новата история на Хасково.